41. На другата сутрин Бош и дъщеря му се заеха да сглобят някои от покупките си. Мади не беше на училище, защото записването й щеше да отнеме още един ден, докато документите се проврат през бюрокрацията на общинската училищна система, забавене, което зарадва Хари, защото им оставяше малко повече време заедно. Започнаха с компютърното бюро и стол, които бяха взели от Икеа в Бърбанк. За 4 часа бяха накупили училищни пособия, дрехи, електроника и мебели, които задръстиха колата на Бош и го изпълниха с угризение. За пръв път изпитваше такова чувство. Знаеше, че като купува на дъщеря си всичко, каквото му посочи или поиска, той се опитва да й купи щастие и прошката, която се надяваше да дойде с него. Беше преместил масичката настрани, за да може да пръсне частите на бюрото на пода в дневната. Според инструкциите, то можело да се сглоби само с един инструмент, малък ключ, който вървеше с него. Хари и Мадалин седяха по-турски на пода и се опитваха да се ориентират в схемата. Явно трябва да започнем, като монтираме страничните плоскости на плота, заяви тя. Сигурна ли си? Да. Виж, всичко, обозначено с единица, е част от първата стъпка. Според мен означава, че тия части са само по една. Не, защото двете странични плоскости са обозначени с единица. Аха. Иззвъня телефон и те се спогледаха. Предишния ден Мадалин беше получила нов GSM, пак същия като на баща й. Само че още не си бе избрала свой тон на звънене и сега двата телефона имаха еднакви мелодии. През цялата сутрин се обаждаха приятели от Хонконг, на които беше пратила SMS-и, за да им съобщи, че е в Лос-Анджелис. Майче е твоят, предположи момичето, оставих моя в стаята си. Бош бавно се изправи на крака. Коленете го боляха след седенето по-турски. Успя да стигне до масата в трапезарията и да вдигне, преди оттатък да затворят. Хари, обажда се доктор Хинохос, как си? Работя, докторке. Благодаря, че отговаряш на съобщението ми. Бош отвори плъзгащата се врата, излезе на верандата и затвори вратата след себе си. Извинявай, че ти се обаждам чак днес, каза Хинохос. В понеделник тук винаги е напечено. Какво има? Хинохос завеждаше психологическия отдел на управлението, звеното, което осигуряваше психологическа помощ на служителите. С Хари се бяха запознали преди почти 15 години, когато и бяха възложили да му направи психологическа експертиза след сбиването му с неговия началник в холивудския участък. Бош се опита да говори тихо. Исках да те помоля за услуга. Зависи каква. Искам да поговориш с дъщеря ми. С дъщеря ти ли? Тя не живееше ли при майка си във Вегас? Преместиха се. През последните 6 години живя в Хонконг. Сега е при мене. Майка е мъртва. По време на краткото мълчание, преди Хинохос да отговори, в ухото на Бош се разнесе сигнал за второ повикване, но той не му обърна внимание. Хари, знаеш, че тук приемаме само служители на полицията, не техните семейства. Мога да ти препоръчам детски специалист. Не искам някакъв детски психоаналитик. Ако исках, направо щях да отворя жълтите страници в указателя. Нали ти казах, че те моля за услуга. Искам дъщеря ми да разговаря с тебе. Ти ме познаваш, аз те познавам. Такива неща. Но тук не става така, Хари. В Хонконг я отвлякоха. И убиха майка й, докато се опитваше да я спаси. Детето има нужда от помощ, докторке. Господи Боже! Кога се е случило това? Миналия уикенд. О, Хари! Да, лошо. Тя трябва да поговори с някой друг, освен мен. Искам този човек да си ти, докторке. Отново мълчание. Бош търпеливо зачака. Нямаше особен смисъл да препираш Хинохос. Знаеше го от собствен опит. Бих могла да се срещна с нея извън работно време. Тя искала ли е да разговаря с някого? Не, но аз и казах, че трябва, и тя не възрази. Мисля, че ще те хареса. Кога можеш да се срещнеш с нея? Препираше, усещаше го. Но се налагаше. Днес имам малко свободно време. Например, след обяд. Как се казва? Мадалин. В колко часа? В един става ли? Разбира се. Там ли да я доведа или това ще е проблем? Не, няма проблем. Няма да я регистрирам като пациент. Телефонът на Бош отново сигнализира. Този път той го смъкна от ухото си и погледна дисплея. Обаждаше се лейтенант Гандъл. Добре, докторке, каза Хари, благодаря ти.
Ще се радвам да видя и теб. Може би двамата трябва да си поприказваме. Знам, че бившата ти съпруга означаваше много за теб. Първо да се погрижим за дъщеря ми. После ще мислим за мене. Ще ти я доведа и ще ви оставя насаме. Може да се разходя до Филипс или нещо подобно. До скоро, Хари. Бош затвори и провери дали Гандъл му е оставил съобщение. Нямаше нищо. Той влезе в къщата и видя, че Мадалин вече е сглобила главната структура на бюрото. Леле, момиче, не си поплюваш. Фасулска работа. На мен не ми изглеждаше така. Тък му се настани на пода, когато в кухнята иззвъня стационарният телефон. Хари се изправи и се втурна да го вдигне. Беше стар стенен апарат без дисплей. Какво правиш, Бош? Обаждаше се лейтенант Гандъл. Нали ти казах, че ще си взема няколко дни? Трябва да дойдеш тука и да доведеш дъщеря си. Хари гледаше надолу към празната мивка. Дъщеря ми ли? Защо, лейтенант? Защото в кабинета на капитан Дот седят двама от хонконгското полицейско управление и искат да разговарят с тебе. Ти нищо не ми спомена за всички ония трупове, които според тях си оставил след себе си. Бош анализира опциите си. Кажи им, че ще се срещна с тях в 1:30, накрая отвърна той. В 1:30 ли? Сопна се Гандъл. За какво са ти цели 3 часа? Веднага идвай тука. Не мога, лейтенант. Ще се срещна с тях в 1:30. Хари затвори и извади мобилния телефон от джоба си. Беше очаквал, че хонконгските ченгета все някога ще се появят и вече имаше план. Първо се обади на Суни. Знаеше, че в Хонконг е късно, но не можеше да чака. Телефонът иззвъни 8 пъти и се включи гласовата поща. Тук е Бош. Обади ми се, когато чуеш съобщението ми. Той затвори и дълго се взира в екрана. Започваше да се безпокои. В Хонконг беше 1:30 през нощта, време, по което Суни не би трябвало да е далече от телефона си. Освен ако не е принуден. Детективът потърси в списъка на контактите си и намери номер, който не бе използвал поне от години. Той го набра и този път му отговориха незабавно. Мики Холър. Обажда се Бош. Хари. Мислех, че няма. Струва ми се, че имам нужда от адвокат. Оттатък последва кратко мълчание. Добре, кога? Веднага. 42. Гандъл изхвърча от кабинета си в мига, в който видя Хари да влиза в отдела. Бош, нали ти казах моментално да идваш тука? Защо не си вдигаш? Той млъкна, когато забеляза кой върви след детектива. Мики Холър беше много известен адвокат. В сектор грабежи и убийства нямаше полицай, който да не го познава по лице. Това адвокатът ти ли е? Презрително попита Гандъл. Казах ти да доведеш дъщеря си, не адвоката си. Хайде веднага да си изясним нещо, лейтенант, отвърна Бош. Дъщеря ми не участва в тая игра. Господин Холър е тук, за да ме съветва и да ми помогне да обясня на хората от Хонконг, че не съм извършил престъпления по време на посещението си там. А сега искаш ли да ме заведеш при тях или да отида сам? Гандъл се поколеба, после отстъпи. Насам. Лейтенантът ги заведе в заседателната зала до кабинета на капитан Дотс. Там чакаха двамата от Хонконг. При появата на Бош те се изправиха и му подадоха визитките си. Алфред Лой Клифърто. И двамата бяха от бюрото за борба с триадите на хонконгското полицейско управление. Хари им представи Холър и му връчи визитките им. Имаме ли нужда от преводач, господа? Попита адвокатът. Не, отвърнал. Е, това е добро начало, отбеляза Холър. Хайде да седнем и да обсъдим проблема. Всички се настаниха около заседателната маса, включително лейтенантът. Пръв взе думата Холър. Ще започна с това, че моят клиент, детектив Бош, не се отказва от нито едно свое конституционно гарантирано право. Тук се намираме на американска територия и това значи, че той не е длъжен да разговаря с вас, господа. Детектив Бош обаче също е полицай и знае срещу какво ежедневно трябва да се борите вие. Противно на моя съвет, той е готов да разговаря с вас. Та ето как ще процедираме. Можете да му задавате въпроси и той ще се опита да ви отговори, ако аз сметна, че трябва. Разговорът няма да се записва, но ако желаете, можете да си водите бележки. Надяваме се след като приключим, да си заминете с по-ясна представа за събитията в Хонконг от миналия уикенд. Но едно е сигурно, няма да си заминете с детектив Бош. Неговото съдействие свършва с тази среща.
И Холър подчерта встъпителния си залп с усмивка. Преди да дойде в дирекция на полицията, Хари и Холър бяха останали близо час в Линкълна на адвоката. Бяха паркирали при алеята за кучета край каньона Франклин и докато разговаряха, можеха да наглеждат дъщерята на Бош, която се разхождаше наоколо и галеше дружелюбните кучета. Когато приключиха, потеглиха направо за полицията. Не действаха по пълно взаимно съгласие, но бяха разработили стратегия. Бързата проверка в интернет от лаптопа на Холър дори им осигури известен доказателствен материал. Бяха дошли готови да защитят Бош пред хората от Хонконг. Като детектив, той балансираше по тънко въже. Искаше азиатските му колеги да узнаят какво се е случило, ала нямаше намерение да изложи себе си, дъщеря си или Суни на опасност. Смяташе всичките си действия в Хонконг за справедливи. Бош обясни на адвоката, че по вина на други хора се е оказал в ситуации, в които се е налагало да убива, за да не бъде убит. Включително при срещата си с човека на гишето в Чункин Маншънс. Всички сблъсъци бяха завършвали с победа за него. В това нямаше нищо престъпно. Не и от негова гледна точка. Лой извади химикалка и бележник и зададе първия въпрос, което показа, че той е главният. Първо бихме искали да попитаме защо сте заминали за Хонконг толкова за кратко. Бош свира мене, като че ли отговорът е очевиден. За да доведа дъщеря си тук. В събота сутринта бившата ви съпруга е съобщила в полицията за изчезването на дъщеря ви, продължил. Хари впери очи в него. Това въпрос ли е? Беше ли изчезнала дъщеря ви? Доколкото знам, тя действително е била изчезнала, обаче в събота сутринта аз се намирах на 10 500 метра над Тихия океан. Не мога да ви дам сведения за това какво е правила бившата ми жена тогава. Ние смятаме, че дъщеря ви е била отвлечена от някой си пънчинцай. Познавате ли го? Никога не сме се виждали. Пън е мъртъв, съобщило. Бош кимна. Това не ме натъжава. Съседката на господин Пън, госпожа Фонимай, си спомня, че е разговаряла с вас в дома си в неделя, казал, с вас и господин Суни. Да, почукахме на вратата й. Тя не ни помогна много. Защо? Сигурно защото не е знаела нищо. Нямаше представа къде е Пън. Усе наведе напред. Реакцията му беше ясна. Смяташе, че са пипнали Бош. Вие отидохте ли в апартамента на Пън? Почукахме и на неговата врата, но никой не отговори. След малко си тръгнахме. Разочарован, Усе отпусна назад. Признавате ли, че сте били с Суни? Попита той. Естествено. С него бяхме. Откъде познавате този човек? Чрез бившата ми жена. Те ме посрещнаха на летището в неделя сутринта и ми съобщиха, че търсят дъщеря ми, защото полицейското управление не вярвало, че е отвлечена. Бош се втренчи в двамата хонконгски детективи, после продължи. Разбирате ли, вашето полицейско управление е пасувало. Надявам се да включите тая подробност в докладите си. Защото, ако бъда въвлечен в тая история, аз определено ще го направя. Ще се обадя във всички вестници в Хонконг, независимо на какъв език излизат, и ще им разкажа своята версия. Планът предвиждаше да използват тази заплаха за международно посрамване на хонконгското полицейско управление, за да накарат детективите да действат по-предпазливо. Известно ли ви е, че бившата ви съпруга Елинор Уиш е загинала от огнестрелна рана в главата на 15-ия етаж на Чункин Маншънс в Колун? Продължил. Да, известно ми е. Присъствахте ли, когато стана това? Бош погледна Холър и адвокатът кимна. Да, бях там. Видях как се случи. Ще ни разкажете ли? Търсехме дъщеря си. Не я открихме. Бяхме в коридора и се канехме да си тръгнем, когато двама мъже откриха огън срещу нас. Улучиха Елинория. Убиха. Онези двамата също бяха улучени. При самозащита. Отново се наведе напред. Кой застреля двамата мъже? Мисля, че знаете. Вие ни кажете, моля ви. Хари си спомни пистолета, който беше поставил в мъртвата длан на Елинор. Тък му се готвеше да излъже, когато Холър се намеси в разговора. Няма да позволя на детектив Бош да навлиза в теории за това кой кого е застрелил. Убеден съм, че вашето полицейско управление разполага с чудесни криминалисти и вече е успяло да даде отговор на този въпрос чрез анализ на барутни натривки и балистични експертизи. Упродължи нататък. Суни беше ли на 15-ия етаж?
В онзи момент, не. Бихте ли ни дали повече подробности? За престрелката ли? Не. Но мога да ви кажа нещо за стаята, в която държаха дъщеря ми. Намерихме тампон с кръв. Бяха и взимали кръв. Бош наблюдаваше реакцията им на тази информация. Лицата им останаха безизразни. На масата пред тях лежеше папка. Уе разтвори, извади документ, защипан с кламер, и го плъзна към Хари. Това са преведените на английски показания на Суни. Моля, прочетете ги и потвърдете верността им. Холер се наведе към Бош и двамата едновременно прочетоха двете страници. Хари веднага разбра, че показанията са подправени. Това всъщност представляваше тяхната следствена версия под формата на показания, дадени от Сун. Около половината факти бяха верни. Останалите бяха предположения, основани на разпити и улики. Убийството на семейството на Пън се приписваше на Бош и Суни. Хари знаеше, че или се опитват да го подмамят да си признае какво всъщност се е случило, или са арестували Суни и са го принудили да подпише предпочитаната от тях версия, а именно, че Бош е извършил серията убийства в Хонг-Конг. Така най-лесно можеше да се обясни гибелта на 9 души в неделя. Американецът е виновен. Ала той си спомняше прощалните думи на Сун на летището. Ще се оправя, без да споменавам за теб. Обещавам. Каквото и да се случи, няма да забърквам теб и дъщеря ти. Господа, обади се Холър, който пръв беше прочел текста до край, тоя документ е. Пълна измислица, довърши изречението Бош. Хари плъзна страниците обратно по лъскавата повърхност на масата и те улучиха в гърдите. Не, не, бързо възрази той, съвсем истински е. Подписан е от Суни. Само ако сте опрели пистолет в главата му. Така ли действате в Хонг-Конг? Детектив Бош. Възкликнал. Вие ще дойдете в Хонг-Конг, за да отговаряте за тези обвинения. Кръкът ми няма да стъпи повече в Хонг-Конг. Убили сте много хора. Използвали сте огнестрелно оръжие. Поставили сте дъщеря си над всички китайски граждани. Те са и взели кръвна проба. Гневно им напомни Хари. Взели са и кръв. Нали знаете кога го правят? Когато проверяват дали е подходящ донор на органи. Той замълча, наблюдавайки растящото смущение, изписало се на лицето на У. На Бош не му пукаше зло. Силата беше у другия и ако успееше да се справи с него, нямаше да има проблеми. Холер се оказваше прав. В Линкълн двамата бяха разработили хитра стратегия за разговора. Вместо да обясняват действията на Хари като самозащита, ясно да покажат на детективите от Хонг-Конг какво ще изнесат пред световните медии, в случай че срещу Бош бъдат повдигнати обвинения. И сега настъпваше моментът да го направят. Холер пое щафетата и спокойно се приготви да нанесе удара. Господа, вие може да си държите на своите показания, заяви той с вечната си усмивка на лице, аз пък ще обобщя фактите, които се потвърждават от реални доказателства. Едно 13 годишно американско момиче е отвлечено във вашия град. Майка му надлежно се обажда в полицията, за да съобщи за това престъпление. Полицията отказва да го разследва и тогава. Момичето е бягало веднъж, вметнало, не е имало причина да. Холер вдигна показалец, за да го прекъсне. Няма значение, отсече той. В гласа му се долавяше сдържан гняв и усмивката му беше изчезнала. Вашето управление е информирано за изчезването на американското момиче и по някаква причина решава да не реагира. Това принуждава майката сама да потърси дъщеря си. И тя веднага вика бащата на момичето от Лос-Анджелис. Холер посочи Бош. Детектив Бош пристига и заедно с бившата си съпруга и техния семейен приятел господин Суни започва издирването, в което хонконгската полиция е решила да не участва. И те сами откриват доказателства, че момичето е отвлечено, за да продадат органите му. Яростта му се усилваше и Бош вярваше, че Холер не се преструва. В продължение на няколко секунди адвокатът остави думите си да надвиснат над масата като буреносен облак. И както знаете, господа, убити са хора. Моят клиент няма да навлиза в подробности пред вас относно всичко това. Достатъчно е да кажем, че озовали се сами в Хонг-Конг, без помощ от страна на властите и полицията, тези родители, опитващи се да открият дъщеря си, се сблъскват с много лоши хора и се оказват в ситуации, в които се налага да убиват, за да не бъдат убити. Били са провокирани? Бож видя, че двамата хонконгски полицаи подскачат, когато Холър извика последната дума.
Адвокатът продължи със спокоен и школуван в съда глас. Известно ми е, че искате да узнаете какво се е случило, а и трябва да пишете доклади и да информирате началниците си. Но трябва сериозно да се запитате наистина ли е редно да действате по този начин. Поредната пауза. Всичко това се е случило в Хонконг, защото вашето управление не е помогнало на американското момиче и неговото семейство. И ако сега ще се опитвате да анализирате действията на детектив Бош, предприяти, защото вашето управление не е реагирало адекватно, ако ще търсите да отведете със себе си в Хонконг изкупителна жертва, няма да намерите такава тук. Ние няма да ви окажем съдействие. Аз обаче познавам един човек в Лос-Анджелис, с когото можете да поговорите за всичко това. Можем да започнем с него. Холър извади една визитка от джоба на ризата си и я плъзна по масата към тях. Уев дигна и я прочете. Адвокатът вече я беше показал на Бош, визитка на репортер от Лос-Анджелис Таймс. Джак Макавой, прочете ло. Той разполага ли с информация за случая? Не, поне за сега. Но много ще се заинтригува от такава история. Всичко вървеше по план. Холър блефираше. Бош знаеше, че Макавой е уволнен от Таймс преди 6 месеца. Адвокатът беше изровил визитката му от цял куп, прихванат с ластик, който държеше в Линкълна. Ето откъде ще се почне, спокойно продължи Холър. И ми се струва, че ще се получи страхотен материал. 13-годишно американско момиче, отвлечено в Китай, за да продадат органите му, а полицията не прави нищо. Родителите са принудени да действат сами и майката е убита, докато се опитва да спаси дъщеря си. Оттам историята ще се разпространи в световните медии. Всеки вестник, всяка новинарска телевизия ще иска да пусне нещо за случая. Холивуд ще направи филм по него. И Оливър Стоун ще го режисира. Адвокатът разтвори собствената си папка, съдържаща новинарски публикации, които беше разпечатал в колата след проверката в интернет. Той плъзна няколко от тях по масата към Уило и двамата се надвесиха над тях. И накрая, ето ви статиите, които ще предоставя на господин Макавой и всеки друг журналист, който се обърне към мен или детектив Бош. Те отразяват неотдавнашното процъфтяване на черния пазар на човешки органи в Китай. Твърди се, че китайският списък на чакащите е най-дългият в света. Според някои сведения, във всеки даден момент 1 милион души чакат присаждане на орган. Нищо, че преди няколко години китайското правителство под външен натиск забрани използването на органи на екзекутирани затворници. Това само увеличи търсенето и цената на човешките органи на черния пазар. Убеден съм, че тези материали, публикувани в изключително уважавани вестници, например, Beijing Review, ще ви покажат на къде ще клони в публикацията си господин Макавой. И вие трябва да решите дали искате да се случи всичко това. Усе обърна, за да размени шепнешком няколко реплики на скорострелен китайски сло. Няма защо да шепнете, господа, осведоми ги Холър, ние и без това не ви разбираме. Упогледна американците. Бихме искали да разговаряме по телефона насаме, преди да продължим разговора, заяви той. С Хонконг ли? Попита Бош. Там е 5 часа сутринта. Няма значение, отвърнал, трябва да се обадя. Гандъл се изправи. Използвайте моя кабинет. Там никой няма да ви безпокои. Много ви благодаря, господин лейтенант. Хонконгските следователи се изправиха. Още нещо, господа, спря ги Холър. Изписалото се изражение на лицата им сякаш питаше сега пък какво. Само исках вие и онзи, на когото ще се обадите, да знаете, че сме силно обезпокоени от отношението към Суни. Трябва да ви предупредя, че ще поддържаме връзка с господин Суни, ако не успеем да го намерим или научим, че личната му свобода по какъвто и да е начин е накърнена, възнамеряваме да повдигнем и тоя въпрос пред съда на общественото мнение. Адвокатът се усмихна и направи нова пауза. Това е пакетна сделка, господа. Предайте го на вашите хора. Той кимна, без да престава да се усмихва. Държанието му с нищо не издаваше явната заплаха, която се криеше в думите му. Уило също кимнаха в знак, че разбират какво иска да каже, и последваха Гандъл навън. Какво мислиш? Попита Бош, когато с Холър останаха сами. Измъкнахме ли се? Да, така смятам, потвърди адвокатът. Според мен всичко приключи. Случилото се в Хонконг си остава там. 43.
Бош реши да не чака в заседателната зала за връщането на хонконгските детективи. Продължаваше да го безпокои словесната престрелка с партньора му и той отиде в отдела да потърси Ферас. Ала него го нямаше и Хари се зачуди дали нарочно е излязъл да обядва, за да избегне нов сблъсък. Той погледна на бюрото си, за да види дали има служебна поща. Писма нямаше, но червената лампичка на телефона му мигаше. Беше получил съобщение. Все още не беше свикнал да проверява телефона си за гласова поща. В стария отдел в Паркър Сентър нямаха лични линии и всички съобщения отиваха на телефона на секретарката, която ги записваше на хартия и ги разпращаше под формата на служебни писма по бюрата. В случай, че обаждането е спешно, жената лично издирваше детектива по пейджър или мобилен телефон. Бош седна и въведе кода си в телефона. Имаше 5 съобщения. Първите 3 бяха рутинни обаждания, свързани с други разследвания. Той си записа някои неща в настолния си бележник и изтри записите. Четвъртото беше оставено предишната вечер от детектив от хонконгското полицейско управление. Току-що бил кацнал и се настанил в хотела. Искаше да си уговори среща. Хари изтри и него. Петото съобщение бе от Терисоп от лабораторията по дактилоскопия. Беше оставено в 09:15 същата сутрин, приблизително по времето, когато Бош разпечатваше кашона с новото компютърно бюро на дъщеря си. Хари, направихме теста с електростатично усилване на твоята гилза. Свалихме отпечатък от нея и всички тук сме адски развълнувани. Идентифицирахме го в базата данни. Обади ми се при първа възможност. Докато набираше номера на лабораторията, той надникна над стената на кабинката си и видя, че Гандъл води двамата хонконгски детективи обратно към съвещателната зала. Лейтенантът му махна с ръка и Бош вдигна показалец, показвайки му, че ще дойде след минута. Лаборатория по дактилоскопия. Може ли да говоря с Тери? Изчака още 10 секунди. Обземаше го все по-силна възбуда. Може и да бяха освободили починчан и той спокойно можеше вече да е в Хонконг, но ако бяха открили неговия отпечатък върху гилзата на един от куршумите, с които е бил убит Джон Ли, играта се променяше. Това пряко го свързваше с убийството. Можеха да му повдигнат обвинение и да поискат заповед за екстрадиция. Тери. Обажда се Хари Бош. Току-що получих твоето съобщение. Вече се чудех къде си. Идентифицирахме отпечатъка от твоята гилза. Чудесно. Починчан ли е? В момента съм в лабораторията. Чакай да отида на бюрото си. Беше някакво китайско име, обаче не същото като на фиша с отпечатъка, който ми даде партньорът ти. Онзи отпечатък не съвпадаше. Ще те включа на изчакване. Докато чакаше, Бош усети, че в следствената му теория се появява пукнатина. Идваш ли, Хари? Той вдигна поглед над стената на кабинката. Гандъл го викаше от вратата на заседателната зала. Бош посочи телефона и поклати глава. Недоволен, лейтенантът се приближи към него. Виж, те се огънаха, настоя той, трябва да отидеш при тях и да приключиш тая история. Адвокатът ми може да се оправи и сам. Току-що ми се обадиха. Кой? От лабо. Хари. Соп се беше върнала на линията. Детективът запуши говорителя на слушалката с длан. Дай ми няколко минути, каза на Гандъл той. После отпусна ръка и заговори в слушалката. Прочети ми името, Тери. Лейтенантът поклати глава и се насочи обратно към заседателната зала. Ами, не е името, което споменати. Хенър Лауе. Отпечатъкът е въведен в системата под номер 9982. Защо е регистриран? Преди 2 години е арестуван за пиянска история във Венис. Само това ли? Да. Иначе е чист. Бош записа информацията в джобния си бележник. Добре, а отпечатъкът е сигурен, нали? Няма съмнение, Хари. Направо засия като коледна елха. Тоя метод е изумителен. Напълно ще промени нещата. И искат да използват теста като прецедент за Калифорния, така ли? Аз лично още не бих избързвала. Моят началник иска първо да види какво ще се получи в твоя случай. Нали разбираш, дали тоя човек е убиецът и какви са другите улики? Трябва ни случай, в който тоя метод да е част от доказателствения материал на прокуратурата. Първо ще съобщя на теб, Тери. Много ти благодаря за всичко. Ще трябва да действаме незабавно. Успех, Хари. Бош затвори. Той отново надникна над стената на кабинката към заседателната зала.
Шторите на прозорците бяха спуснати, но отворени, и видя, че Холър жестикулира пред двамата хонконгски детективи. Хари хвърли поглед към работното място на партньора си. Ферас още го нямаше. Той взе решение и пак вдигна телефонната слушалка. Дейвид Чу беше в офиса на СБАП и отговори на обаждането. Бош му съобщи най-новата информация от лабораторията по дактилоскопия и му каза да провери името на Хенър Лау в база данните за триадите. Предупреди го, че скоро ще мине да го вземе с колата. Къде ще ходим? Попита по-младият детектив. Да намерим той Лау. Бош затвори и се насочи към заседателната зала. Не за да участва в обсъждането, а за да информира Гандъл за евентуалния сериозен напредък в следствието. Когато отвори вратата, лейтенантът го погледна с такова изражение, все едно искаше да му каже крайно време беше. Детективът му даде знак да излезе навън. Хари, хората имат още въпроси към теб, рече Гандъл. Ще се наложи да почакат. Постигнахме напредък по делото, нали, и трябва да действам бързо. Лейтенантът се изправи и тръгна към вратата. Мисля, че ще се оправя и сам, Хари, осведоми го Холър от мястото си, но все пак има един въпрос, на който трябва ти да отговориш. Бош го погледна и адвокатът му кимна в знак, че въпросът е безопасен. Да. Искаш ли да транспортират тялото на бившата ти жена в Лос-Анджелис? Това го накара да се замисли. Импулсивният му отговор беше да, но се колебаеше какви ще бъдат последиците за дъщеря му. Да, накрая отвърна той, изпратете ми я. Хари пусна Гандъл да излезе и затвори вратата. Какво се е случило? Попита лейтенантът. Когато Бош отби, Чу чакаше пред сградата на СБАП. Носеше куфърче, което накара Хари да си помисли, че е открил някаква информация за Хенър Лау. По-младият мъж се настани до него и Бош потегли. Отвенис ли ще започнем? Попита Чу. Да. Какво намери за Лау? Нищо. Бош го погледна. Как така нищо? Доколкото знаем, той е чист. Не успях да засека името му никъде в нашите данни. Разговарях и с някои хора и се обадих тук-там. Нищо. Между другото, разпечатах снимката от шофьорската му книжка. Той се наведе надолу, отвори куфърчето си, извади цветна разпечатка и я подаде на Бош, който набързо я погледна, докато шофираше. Излязоха на 101-во шосе и продължиха към 110-то. Движението в центъра беше натоварено до крайност. Лао гледаше усмихнато към обектива. Имаше свежо лице и модерна прическа. Човек трудно можеше да свърже такава физиономия с дейността на трядите и конкретно с хладнокръвното убийство на собственика на магазина за спиртни напитки. Адресът във Венис също не се вписваше. Проверих и в оръжейния регистър. Хенър Лао има 9 мм глок, модел 19. Не само, че сам е заредил патрона, но и пистолетът е негов. Кога го е купил? Преди 6 години, в деня, в който навършил 21. За Бош това означаваше, че са на прав път. Лао имаше нужното оръжие и фактът, че го е купил още с навършването на пълнолетието си, показваше, че отдавна е имал желание да се здобие с пистолет. Това го правеше част от света, който Хари познаваше. Връзката му с Джон Ли и По Чин Чан щеше да стане ясна, щом го арестуваха и започнаха да анализират живота му. Продължиха на запад по 10-то шосе към океана. Телефонът на Бош завибрира и той отговори, без да погледне дисплея, очаквайки да е Холър с новината за края на срещата с хонконгските детективи. Хари, обажда се доктор Хинохос. Чакаме те. Съвсем беше забравил. Повече от 30 години просто бе правил каквото е необходимо за следствието, без да се налага да мисли за някой друг. А, докторке, ужасно съжалявам. Аз тъкмо отивам да задържа за подозрян. Какво искаш да кажеш? Наложи се да. Възможно ли е Мади да остане при тебе още малко? Ами, да, може да поостане. Всъщност, до края на деня имам само административна работа. Убеден ли си, че искаш да постъпиш така? Виж, знам, че не е добре. Дъщеря ми е пристигнала съвсем наскоро, а аз я зарязвам при тебе и я забравям. Но тоя случай е причината тя да е тука. Трябва да го довърша. Ще задържа нашия човек, ако си е вкъщи, и веднага се връщам в града. Ще ти се обадя и ще дойда да я взема. Добре, Хари. Още известно време с нея няма да е излишно. Двамата с теб също трябва да намерим кога да си поговорим. За Мади, а и за самия теб. Непременно. Тя там ли е? Може ли да я чуя? Задръж така.
След няколко секунди чу гласа на дъщеря си. Тате. С тази единствена дума тя изрази най-различни неща. Изненада, ужасно разочарование, изумление. Знам, миличка, извинявай. Изскочи нещо и трябва да го свърша. Остани при доктор Хинохос и аз ще дойда колкото мога по-бързо. Добре. Двойна доза разочарование. Бош се опасяваше, че няма да е за последен път. Добре, Мат. Обичам те. Той затвори и прибра телефона си. Не ми се говори за това, изпревари въпроса на чу детективът. Ясно. Трафикът се поразреди и те стигнаха до Венис за по-малко от половин час. По пътя телефонът на Бош завибрира още веднъж. Този път се обаждаше Холър, който му съобщи, че хонконгската полиция повече няма да го безпокои. Значи с това се приключва, така ли? Ще се свържат с теб за тялото на бившата ти жена, но иначе се приключва. Отказват се от всякакво разследване на твоето участие в историята. Ами Суни? Твърдят, че в момента го освобождавали и нямало да му предявят обвинения. Ще трябва да се свържеш с него, естествено, за да се увериш. Не се бой, ще го направя. Много ти благодаря, Мики. Един ден работа. Прати ми сметката. Не, квит сме, Хари. Вместо да ти взимам пари, защо не запознаем твоята дъщеря с моята? Двете са почти на еднаква възраст. Бош се поколеба. Знаеше, че Холър предлага нещо повече от среща между момичетата. Адвокатът му беше природен брат, макар че не се бяха срещали като възрастни, докато пътищата им не се пресякоха във връзка с един случай преди година. Връзката между дъщерите означаваше връзка между бащите и Хари не бе сигурен, че е готов за това. Ще го направим, когато му дойде времето, отвърна той. Тя започва училище утре и има нужда от време, докато посвикне с обстановката. Разбира се. Пази се, Хари. Бош затвори и се съсредоточи върху търсенето на адреса на Хенърлау. Кварталите в южния край на Венис представляваха мрежа от улици, пресичащи се под прав ъгъл. Този на заподозрение се намираше между залива и Марина Дел Рей. Венис беше бухемско градче с високи цени. Лао живееше в една от по-новите и модерни сгради, които постепенно изтикваха виличките, някога обточвали целия бряг. Бош паркира в една отбивка от шосето и двамата детективи слязоха. Пред кооперацията на заподозрение имаше табела, съобщаваща, че два от апартаментите се продават. До вътрешната врата в малкия вестибюл имаше табло с звънци за отделните жилища. На Бош не му допадаше идеята да натисне бутона на номер 11. Ако научеше, че полицията е на входа на блока му, Лао можеше да избяга през някой авариен изход. Какъв е планът? Попита Чу. Хари натисна няколко звънеца на други апартаменти. Зачакаха и накрая се чу женски глас. Да. Полиция, госпожо, доближи уста до домофона Бош, може ли да поговорим с вас? За какво? Той поклати глава. Едно време хората не задаваха въпроси, а просто отваряха вратата. Разследваме убийство, госпожо. Бихте ли отворили? Последва дълго мълчание и Бош понечи пак да натисне звънеца, но осъзна, че не знае точно кой е нейният. Бихте ли показали служебните си карти пред камерата, моля? Накрая се обади жената. Хари не беше видял камерата и се огледа. Ето там. Чу посочи малък отвор над таблото. Те показаха картите си и ключалката за бръмча. Бош натисна вратата и я отвори. Даже не знам в кой апартамент е тя, изсумтя детективът. Озоваха се в нещо като открит вътрешен двор. В средата му имаше басейнче, около което бяха разположени входовете на 12-те апартамента, по 4 от северната и южната страна и по 2 от изток и запад. Номер 11 се падаше от запад, което означаваше, че някои от прозорците на апартамента гледат към океана. Бош се насочи към вратата с номер 11 и почука. Никой не отговори. Номер 12 обаче се отвори и на прага застана една жена. Нали казахте, че искате да разговаряте с мен? Всъщност търсим господин Лао, поясни Чу, знаете ли къде е? Може да е на работа. Май спомена, че тази седмица щял да снима нощем. Какво снима? Попита Хари. Той е сценарист и работи по някакъв филм или телевизионно шоу, не съм сигурна. Точно в този момент вратата на номер 11 се открехна и навън надникна мъж с мътен поглед и разрошена коса. Бош позна в него мъжа от снимката, разпечатана от Чу. Хенър Лао. Попита той. Лос-Анджелиско полицейско управление.
Трябва да ви зададем няколко въпроса. 44. Хенри Лау имаше просторен апартамент с задна веранда, издигаща се на 3 метра над крайбрежната алея. Оттам се разкриваше изглед към Тихия океан в най-широката част от плажа на Венис. Той покани Бош и Чу да влязат и им предложи да седнат в дневната. Чу седна, но Хари остана прав, обърнат с гръб към гледката, за да не се разсейва по време на разпита. Не усещаше обичайното си инстинктивно предчувствие. Лао приемаше появата им като нещо естествено. Бош не го бе очаквал. Лао носеше дънки, маратонки и блуза с дълги ръкави, штамповен образ на дългокос мъж с тъмни очила и надпис «Стилът си е стил». Ако наистина беше спал, трябваше да си е легнал с дрехите. «Седнете, господин Лао. Ще се опитаме да не ви отнемаме много време», започна Хари. С котешки движения древният мъж седна и опа на крака на стола. «За стрелбата ли се отнася?» попита той. Бош се озърна към Чу и отново насочи вниманието си към Лао. «Каква стрелба?» «Оная на плажа. За обира. Кога се е случило това?» «Не знам. Преди 1-2 седмици. Но щом дори не знаете кога се е случило, значи не сте дошли за това». «Имате право, господин Лао. Наистина разследваме случай с употреба на огнестрелно оръжие, но не тоя. Имате ли нещо против да поговорим?» Лао свира мене. «Не знам. Не съм чувал за друга стрелба, господа. Познавате ли човек на име Починчан?» «Починчан. Не, името не ми е познато». Изглеждаше искрено изненадан. Бош даде знак на Чу. По-младият детектив извади от куфърчето си разпечатка на снимката на Чан, направена при вкарването му в следствения арест, и я показа на Лао. Докато мъжът я разглеждаше, Хари застана на друго място. Искаше да е постоянно в движение, за да извади заподозрение от равновесие. «Не, не го познавам», накрая поклати глава Лао. «За каква употреба на огнестрелно оръжие става дума?» «За сега оставете въпросите на нас», отвърна Бош, «после ще стигнем до вашите. Съседката ви каза, че сте сценарист. Вярно ли е?» «Да». «Писали ли сте нещо, което може да съм гледал?» «Не». «Откъде знаете?» «Защото до сега не съм работил по нищо, което да стигне до снимки. Затова и не може да сте гледали мой филм». «Тогава кой плаща за тая страхотна веранда на плажа?» «Аз. Плащат ми, за да пиша. Просто още не са пускали мои работи на екран. Нали разбирате, това отнема време». Бош мина зад гърба му и младежът трябваше да се завърти на удобния си фотьойл, за да го вижда. «Къде сте израснали, Хенри?» «В Сан-Франциско. Дойдох тук да уча и останах». «Там ли сте роден?» «Да». «От Джайантс ли сте или от Доджерс?» «От Джайантс, естествено». «Жалко. Кога за последен път сте ходили в Южен Лос-Анджелис?» Въпросът дойде изневиделица и Лао трябваше да се замисли, преди да отговори. Той поклати глава. «Не знам, поне преди 5-6 години. Обаче беше отдавна. Ако ми кажете за какво се отнася, бих могъл да се опитам да ви помогна». «Ами ако някой твърди, че ви е виждал там миналата седмица?» Лао се захили, все едно играеха някаква игра. «Или лъже, или просто ме е сбъркал. Нали знаете какво казват?» «Не, какво?» «Че всички си приличаме». Лао весело се усмихна и се обърна към Чу за потвърждение. Другият детектив безизразно го погледна. «Ами Монтерей парк?» продължи Бош. «Питате ме дали съм бил там ли?» «Да, това ви питам». «Хе-ме, ходил съм няколко пъти на вечеря, обаче не си струва да биеш толкова път». Хари обикаляше в кръг, задаваше общи въпроси и стягаше примката около заподозрения. «Къде е пистолетът ви, господин Лао?» Младежът спусна крака на земята и погледна Чу, после пак се обърна към Бош. «За пистолета ми ли се отнася?» «Преди 6 години сте купили и регистрирали Глок, модел 19. Ще ни кажете ли къде е?» «Естествено. В чекмеджето на нощното ми шкафче. Винаги си е там». «Сигурен ли сте?» «Добре, ясно, чакайте да отгатна. Оня задник от 8-ми апартамент ме е видял да го изнасям на верандата след изстрелите на плажа и е подал жалба. Това ли е?» «Не, Хенри, не сме разговаряли с задника от 8-ми апартамент. Искате да кажете, че пистолетът е бил във вас след стрелбата на плажа, така ли?» «Точно така. Чух изстрели и писък. Намирах се на своя територия и имам право на самозащита».
Бош кимна на Чу, който отвори плъзгащата се врата, излезе на верандата и затвори вратата след себе си. Той извади телефона си и се обади да се осведоми за случая на плажа. Вижте, ако някой е казал, че съм стрелил аз, значи си измисля, заяви Лао. Известно време Хари мълчаливо го наблюдава. Имаше усещането, че пропуска нещо, някаква част от разговора. Но коя? Доколкото ми е известно, никой не е твърдял такова нещо, накрая отвърна той. Тогава за какво се отнася? Казах ви. Отнася се за вашето оръжие. Ще ни го покажете ли, Хенри? Естествено, ще ида да го донеса. Той скочи от стола и се насочи към стълбището. Почакайте, Хенри, спря го Бош, ще дойдем с вас. Лао го погледна от стълбището. Както обичате. Да свършваме по-бързо с това. Хари се обърна към верандата. Чутък му влизаше в дневната. Двамата последваха за подозрение на горния етаж и тръгнаха по коридор, водещ към задната част на апартамента. На двете стени висяха снимки, киноплакати и дипломи в рамки. Подминаха отворена врата на спалня, която явно се използваше за кабинет, и влязоха в голямата спалня, с 3,5 метра в таван и прозорци, гледащи към плажа. Обадих се в Тихоокеанския участък, каза Чу на Бош, случаят е от нощта на първи. Арестували са двама заподозрени. Хари мислено прелисти календара назад. Първи се падаше четвъртък. Една седмица преди убийството на Джонли. Лао седна на неоправеното легло до нощно шкафче с две чекмеджета, изтегли долното и извади стоманена кутия с дръжка отгоре. Стойте така, нареди Бош. Младежът остави кутията на леглото и се изправи с вдигнати ръце. Ей, нямах намерение да правя нищо бе, човек. Вие поискахте да го видите. Бихте ли оставили партньора ми да отвори кутията? Заповядайте. Моля, детектив. Бош извади чифт латексови ръкавици от джоба на сакото си и ги подаде на Чу, после се приближи до Лао, за да е в обсега му, ако се наложи. Защо купихте пистолета, Хенри? Защото на времето живеех в една отвратителна дупка и беше фрашкано с бандюги. Ама странно нещо, дадох $1 000 000 за това жилище и те пак са на плажа и гърмят наоколо. Чу си сложи и втората ръкавица и погледна Лао. Разрешавате ли ни да отворим тази кутия? Разбира се, давайте. Не знам за какво се отнася, обаче защо не, по дяволите? Отворете я. Ключът е на кукичката от задната страна на шкафчето. Чу бръкна зад нощното шкафче, намери ключа и отвори кутията. Върху наръч сгънати листове и пликове лежеше черна филцова торбичка. Вътре имаше също паспорт и кутия патрони. Детективът от СБАБ внимателно вдигна торбичката и извади от нея черен полуавтоматичен пистолет. Той го обърна в ръце и го разгледа. Кутия 9 мм патрони карбон и глок, модел 19. Според мен е това, Хари. Той извади пълнителя и се втренчи в патроните, после извади и патрона от затвора. Пълен е. Лао направи крачка към вратата, но Бош моментално опря длан в гърдите му и го накара да отстъпи към стената. Вижте, не знам каква е тая история, обаче започвам да се плаша, каза младежът. Какво става, мамка му? Хари продължаваше да държи дланта си върху гърдите му. Просто ми разкажете за пистолета, Хенри. Бил е във вас през нощта на първи. Давали ли сте го на някой друг от тогава? Не. Стоеше си там, където го държа. Къде бяхте минали е вторник в 3 часа след обед? Хе, миналата седмица си бях тук. Да, май работех вкъщи. Започнахме снимките чак в четвъртък. Сам ли работите тук? Да, работя сам. Писането е самотна работа. Не, чакайте. Чакайте. Минали е вторник цял ден бях в Paramount. Четохме сценария с актьорите. Бях там цял след обед. Някой може ли да го потвърди? Поне 10 души. Матю Маконахи ще потвърди. Беше там. Той играе главната роля. И тогава Бош му зададе въпрос, с който целеше да го извади от равновесие. Направо е смайващо какво изпада от джобовете на хората, когато ги разтърсиш с привидно несвързани помежду си въпроси. Имате ли връзки с триада, Хенри? Лао избухна в смях. Какво? Вие ебавате ли се? Вижте, аз си тръгвам. Той отблъсна дланта на детектива и отново се насочи към вратата. Хари беше готов за това, сграбчи го за ръката и я изви, подкоси го с крак и го повали по очи върху леглото. После опря коляно в гърба му, докато му закопчаваше белезниците. Това е лудост, бе, хора. Извика Лао.
Не можете да направите такова нещо. Успокойте се, Хенри, просто се успокойте, каза Бош. Ще ви отведем в полицията и ще изясним всичко. Ама аз снимам филм. След 3 часа трябва да съм на снимачната площадка. Зарежете филмите, Хенри. Това е истинският живот. Отиваме в полицията. Хари го изправи от леглото и го насочи към вратата. Взели всичко, Дейв? Да. Води тогава. Чу излезе от стаята, като носеше металната кутия с глока. Бош го последва, водейки Лао пред себе си, стискайки веригата между гривните на белезниците. Минаха по коридора, но когато стигнаха до стълбището, детективът дръпна веригата като юзда на кон и спря. Един момент. Елате тука. Той накара младежа да се върне зад нишком в средата на коридора. Нещо пътьом беше привлякло вниманието на Хари, но умът му го регистрира с закъснение. Той погледна дипломата от Университета на Южна Каролина, поставена в рамка на стената. Лао бе завършил през 2004-та. В Южна Каролина ли сте учили? Да, в киношколата. Защо? Същата диплома висеше и в офиса на Fortune Fine Foods и Liquor. Имаше и китайска връзка. Детективът знаеше, че в този университет следват много младежи и ежегодно завършват по няколко хиляди студенти, много от тях от китайски произход. Но просто не вярваше в случайности. Познавате ли Робърт Ли, също випускник на УЮК? Лао кимна. Да, познавам го. Бяхме съквартиранти. Бош изпита усещането, че всичко с неудържима сила си застава на мястото. Ами Юджин Лам. Познавате ли го? Задържаният повторно кимна. Да. И с него бяхме съквартиранти. Къде? Както казах, в една отвратителна дупка в гангстерски квартал. Близо до кампуса. Хари знаеше, че УЮК е оазис на качествено и скъпо образование, заобиколен от евтини квартали, в които никой не можеше да гарантира личната безопасност на гражданите. Няколко години по-рано един бейсболист дори беше улучен от заблуден куршум при гангстерска престрелка. Затова ли си купихте пистолета? За самозащита? Точно така. Забелязал, че не го следват, Чупак се качи по стълбището и се приближи към тях. Какво става, Хари? Бош вдигна свободната си ръка, за да му даде знак да почака, и продължи с въпросите. А двамата ви съквартиранти знаеха ли, че преди 6 години сте купили оръжието? Заедно отидохме. Те ми помогнаха да го избера. Защо ми? Още ли сте приятели? Поддържате ли връзка помежду си? Миналата седмица се видяхме и с двамата. Играем покер почти всяка седмица. Бош се озърна към Чу. Следствието придобиваше ново неочаквано развитие. Къде, Хенри? Къде играете? Най-често тук. Робърт още живее при родителите си, а Юдж държи една квартирна в долината. Аз тук имам цял плаж. В кой ден играхте миналата седмица? В сряда. Сигурен ли сте? Да, защото помня, че беше вечерта преди началото на снимките и всъщност не исках да играя. Обаче те се появиха тук и поиграхме малко. Не се задържаха дълго. А предишния път? Кога беше? По-миналата седмица. В сряда или четвъртък, не си спомням точно. Но е било след обира на плажа, така ли? Лао свира мене. Да, със сигурност. Защо? Ами ключа за кутията. Някой от тях знае ли къде го държите? Какво са направили? Просто отговорете на въпроса ми, Хенри. Да, знаеха и двамата. Понякога вадеха пистолета и си играеха с него. Бош измъкна ключовете от джоба си и свали белезниците на младежа. Сценаристът се обърна и заразтрива китките си. Винаги съм се чудил какво е да те закопчаят, каза той, за да мога да пиша за това. Предишния път бях прекалено пиян и не си спомням нищо. Лао най-после вдигна очи и видя настойчивия поглед на детектива. Какво става? Хари постави ръка на рамото му и го насочи към стълбището. Хайде да слезем в дневната и да поговорим, Хенри. Мисля, че можете да ни кажете много неща. 45. Чакаха Юджин Лам в уличката зад Fortune Fine Foods и Liquor. Между редица кофи за смет и камари кашони имаше малък служебен паркинг. Беше четвъртък, 2 дни след срещата с Хенри Лау, когато следствието доби ново развитие. През това време бяха събирали и проверявали улики и бяха разработили стратегия. Освен това Бош успя да запише дъщеря си в училището в подножието на хълма. Тази сутрин Мади за пръв път имаше часове. Смятаха,
че убиецът е Юджин Лам. Той беше и по-мекушавият от двамата заподозрени. Първо щяха да задържат него, а след това и Робърт Ли. Детективите бяха готови и Бош оглеждаше паркинга, сигурен, че случаят с убийството на Джон Ли ще бъде разрешен до края на деня. Ето го. Чу посочи към входа на уличката. Колата на Лам тък му завиваше към тях. Отведоха го в първата стая за разпити и го оставиха да се поизмъчи. Времето винаги работеше в полза на разпитващия, никога на заподозрения. В сектор грабежи и убийства го наричаха подправяне на печеното. Известно време оставяш заподозрения в марината. Това го правеше по-мек. Починчан представляваше изключение от правилото. Не беше изрекал нито дума, проявявайки желязната твърдост на невинния, нещо, с което Лам не можеше да се похвали. Един час по-късно, след като се консултира с окръжната прокуратура, Бош влезе в стаята. Носеше кашон с доказателствения материал по делото. Той седна срещу Лам. Заподозреният го гледаше оплашено. Винаги реагираха така след известен период на изолация. Този един единствен час навън се равняваше на цяла вечност вътре. Детективът остави кашона на пода и скръсти ръце върху масата. Тук съм, за да ти обясня положението, Юджин, започна той, затова внимателно слушай какво ще ти кажа. Предстои ти да направиш сериозен избор. Сигурното е, че отиваш в затвора. В това няма абсолютно никакво съмнение. Обаче през следващите няколко минути трябва да решиш колко време ще лежиш вътре. Може да останеш там до дълбока старост или пък докато ти забият иглата в ръката и те умъртвят като куче. А може и да си дадеш шанс някой ден да ти върнат свободата. Ти си съвсем млад, Юджин. Надявам се да вземеш правилното решение. Бош млъкна и зачака, а Лалам не реагира. Малко е странно. Отдавна върша тая работа и съм седял на тая маса срещу много убийци. Не мога да кажа, че всички са били лоши или зли. Някои имаха свои основания, други бяха манипулирани. Бяха подведени. Лам дръзко поклати глава. Казах ви бе, хора, искам адвокат. Знам си правата. Не можете да ме разпитвате, след като поискам адвокат. Детективът кимна. Да, за това си прав, Юджин. Абсолютно прав. Щом се позовеш на правата си, не можем да те разпитваме. Забранено е. Но виждаш ли, тъкмо за това аз не те питам за нищо. Просто ти казвам какво ще се случи. Казвам ти, че ти предстои да вземеш решение. Мълчанието определено е изход. Но ако избереш него, никога повече няма да видиш свободния свят. Лам отново поклати глава и заби поглед в масата. Оставете ме на мира, моля ви. Може би ще ти е от полза да обобщя нещата и да ти дам по-ясна представа за положението, в което се намираш. Разбираш ли, аз съм готов да си сваля картите пред тебе. Ще ти ги покажа и знаеш ли защо? Защото имам кент в Лош Роял. Играеш покер, нали? Наясно си, че срещу такива карти нищо не можеш да направиш. Ето защо съм тук. Заради кентата. Бош отново направи пауза. Виждаше любопитството в очите на арестанта. Не можеше да не се пита какви доказателства имат срещу него. Известно ни е, че ти си свършил мръсната работа, Юджин. Отишъл си в оня магазин и хладнокръвно си разстрелял господин Ли. Но сме съвсем сигурни, че идеята не е била твоя. Робърт те е пратил да убиеш баща му. И именно него искаме да спипаме. В другата стая чака прокурор, който е готов да сключи сделка с тебе, 15 до живот, ако ни дадеш Робърт. Ще излежиш 15, това е сигурно, но после ще имаш шанс да излезеш на свобода. Ако убедиш комисията по предсрочно освобождаване, че си само жертва, че те е манипулирала властна личност, ще те пуснат. Напълно възможно е. Но ако тръгнеш по другия път, хвърляш зар. И изгубиш ли, с теб е свършено. Ще умреш в затвора след 50 години, и то ако съдебните заседатели не решат да забият иглата в ръката ти преди това. Искам адвокат, тихо повтори Лам. Бош кимна и примирено отвърна. Добре бе, човек, ти си решаваш. Ще ти доведем адвокат. Той погледна камерата на тавана и вдигна въображаем телефон към ухото си. После отново впери очи в арестанта и разбра, че няма да успее да го убеди само с думи. Беше време за демонстрация. Добре, вече викат адвокат. Ако не възразяваш, докато чакаме, ще ти кажа някои неща. После можеш да ги споделиш с адвоката си. Както искате, рече Лам, не ме интересува какво ще ми кажете, докато не се срещна с адвоката. Добре тогава, да започнем с местопрестъплението.
Знаеш ли, още от начало нещо ме смущаваше. Например, това, че господин Ли е държал пистолета си под щанда и изобщо не е имал шанс да го извади. А също, че не е прострелен в главата. Беше убит с 30 стрела в гърдите. Не в лицето. Много интересно, саркастично подхвърли Лам. Бош не обърна внимание на забележката. И знаеш ли какво ми подсказа всичко това? Подсказа ми, че Ли сигурно е познавал убийца и не се е чувствал в опасност. И че всичко е било бизнес. Не отмъщение. Не е било лично. Било е чист бизнес. Детективът се пресегна надолу към кашона и вдигна капака. Той бръкна вътре, извади найлоновото пликче с гилзата, извадена от гърлото на жертвата, и го хвърли на масата пред арестанта. Ето, Юджин. Спомняш ли си, че си я търсил? Заобиколил си зад штанда, преместил си трупа и си се чудил къде се е дянала тъпата гилза. Е, ето я. Тая грешка обръща всичко срещу тебе. Той замълча, докато Лам оплашено зяпаше гилзата. Никога не оставяй гилзи след себе си. Нали това е принципът на убийца? Само че ти си го направил. Оставил си тая гилза и тя ни доведе до твоята врата. Бож вдигна пликчето и го задържа над масата помежду им. Върху гилзата имаше пръстов отпечатък, Юджин. Успяхме да го свалим с така нареченото електростатично усилване. Съкратено. Това е нов метод за нас. И отпечатъкът принадлежеше на твоя някогашен съквартирант Хенър Лау. Да, той ни отведе при Хенъри, който ни оказа пълно съдействие. Разказа ни, че за последен път е стрелял и презаредил оръжието на стрелбище преди около 8 месеца. Отпечатъкът му е бил върху гилзата през цялото това време. Хари се наведе към кашона и извади пистолета на Хенър Лау, все още в черната филцова торбичка. Той го извади и го остави на масата. Отидохме при него и Хенъри ни даде оръжието. Вчера направихме балистична експертиза и хоп, оказа се, че с него е извършено нашето убийство. Това е пистолетът, с който на 8 септември Джон Ли е бил убит в Форчън Ликърс. Проблемът е, че Хенър Лау има непоклатимо алиби за времето на убийството. Намирал се в стая с още 13 души. Даже призова за свидетел Матю Маконахи. И отгоре на това ни съобщи, че не е давал оръжието си на никого. Бош се отпусна назад и се почеса по брадичката, сякаш още се чудеше как в края на краищата с този пистолет е бил убит Джон Ли. По дяволите, това беше голям проблем, Юджин. Но после, естествено, извадихме късмет. Добрите често са късметли. Ти ни донесе късмет, Юджин. Той направи ефектна пауза и стовари чука. Виждаш ли, оня, който е убил Джон Ли с пистолета на Хенъри, после го е почистил и заредил, тъй че Хенъри изобщо да не забележи, че някой го е взимал и използвал, за да извърши убийство. Планът му си го е бивало, обаче е допуснал една грешка. Хари се наведе напред и погледна Лам в очите. Той завъртя пистолета на масата и насочи дулото към гърдите на заподозрения. Върху един от новите патрони в пълнителя имаше ясен и хубав отпечатък. От твоя палец, Юджин. Сравнихме го с отпечатъка, който са ти взели при смяната на нью-йоркската ти шофьорска книжка с калифорнийска. Лам бавно извърна очи от Бош и ги заби в масата. Всичко това нищо не значи, заяви той. Гласът му не звучеше много убедено. Тъй ли? Повдигна очи детективът. Нима. Не съм сигурен. Даже смятам, че значи много, Юджин. И прокурорът от другата страна на камерата е на същото мнение. Според него означава затръшване на врата на килия. И ти ще си от вътрешната и страна. Хари вдигна пистолета и пликчето с гилзата и ги върна обратно в кашона. После го хвана с две ръце и се изправи. Та това е положението, Юджин. Помисли за всичко това, докато чакаш адвоката. Той бавно тръгна към вратата. Надяваше се Лам да го повика и да му каже, че иска да сключи сделката. Ала заподозреният мълчеше. Хари пъхна кашона под мишница, отвори вратата и излезе от стаята. Бош занесе кашона на работното си място и тежко го стовари на бюрото. Той хвърли поглед към кабинката на партньора си, за да се увери, че още е празна. Бяха оставили Ферас в долината да наблюдава Робърт Ли. Ако се досетеше, че Лам е арестуван и навярно се е разприказвал, можеше да направи нещо. На Игнасио не му допадна ролята на детегледачка, ала това не интересуваше Хари. Ферас се беше въртял по периферията на следствието и там щеше да си остане. Скоро при бюрото му дойдоха Чу и Гандъл, които бяха наблюдавали представлението на Бош от видеозалата. Казах ти, че няма да се получи, изсумтя лейтенантът.
Знаем, че е интелигентен младеж. Трябва да е носил ръкавици, когато е зареждал пистолета. И щом е разбрал, че го лъжиш, целият ти план е отишъл по дяволите. Добре де, въздъхна Хари, това ми се струваше единственият ни шанс. Съгласен съм, подкрепи го Чу. И все пак ще се наложи да го пуснем, рече Гандъл. Известно ни е, че е имал възможност да вземе пистолета, обаче нямаме доказателство, че го е направил. Не можеш да отидеш в съда само с това. Така ли каза Кук? Така си мислеше. Абнер Кук беше прокурорът, дошъл да наблюдава разговора от видеозалата. Той къде е, между другото? Сякаш отговаряйки сам, Кук извика името на Бошот от срещния край на отдела. Бързо насам. Хари се понадигна и погледна над стената на кабинката. Кук енергично махаше от вратата на видеозалата. Детективът се изправи и се насочи към него. Той те вика, съобщи прокурорът, връщай се вътре. Бош ускори крачка към стаята за разпити, после забави ход и си придаде хладнокръвен вид, преди да отвори вратата и спокойно да влезе. Какво има? Попита той. Вече се обадихме на адвоката ти. Идва. Още ли важи предложението за сделка? За сега. Прокурорът се кани да си тръгва. Повикайте го. Искам да сключа сделка. Бош затвори вратата зад себе си. Какво ще ни съобщиш, Юджин? Ако искаш да сключиш сделка, трябва да знам какво ще ми дадеш. Ще повикам прокурора, когато разбера какво предлагаш. Лам кимна. Ще ви дам Робърт Ли. И сестра му. Те измислиха всичко. Старецът беше инат и нямаше да отстъпи. Трябваше да затворят оня магазин и да открият нов долината. Печеливш магазин. Обаче той се противеше и накрая Роб повече не можеше да издържа. Бош се настани на мястото си, като се мъчеше да скрие изненадата си от участието на Мия. И сестрата е била замесена във всичко, така ли? Тя състави плана. Само че... Да. Искаше да убие и двамата. И майката, и бащата. Искаше да отиде рано и да очистя и двамата. Обаче Робърт ми каза да не го правя. Не искаше майка му да пострада. Чия беше идеята да инсценираш наказателна акция на триада? Нейна. После Робърт я доразви. Знаеха, че полицията ще се върже. Бош кимна. Почти не познаваше Мия, но знаеше достатъчно за живота й, за да изпитва съжаление за цялата история. Той хвърли поглед към камерата с надеждата Гандъл да се досети, че трябва да възложи на някого да открие Мия ли. Налагаше се да арестуват брата и сестрата едновременно. После отново насочи вниманието си към Лам. Младежът унило зяпаше масата. Ами ти, Юджин, защо се забърка? Арестантът поклати глава. Бож виждаше разкаянието на лицето му. Не знам. Робърт каза, че щял да ме уволни, защото магазинът на баща му губил много пари. Каза ми, че мога да спася работата си. И че когато открият втория магазин в долината, аз ще съм управител. През годините Хари беше чувал безброй такива жалки отговори. Що се отнасяше до мотивите за убийство, нямаше изненади. Замисли се за мъгляви моменти, които да изясни, преди да дойде Абнер Кук и да сключи сделката. Ами Хенър Лау, той ли ви даде пистолета или вие го взехте без негово знание? Взехме го. Аз го взех. Една вечер играехме покер у тях и аз казах, че отивам до туалетната. Влязох в спалнята и го взех. Знаех къде държи ключа за кутията. Взех го и после го върнах, следващия път, когато играхме. Всичко мина по плана. Мислехме, че изобщо няма да забележи. Това изглеждаше напълно правдоподобно, но Бош знаеше, че щом Кук и Лам официално сключат и подпишат сделката, ще може по-подробно да разпита арестанта за всички аспекти на случая. Трябваше да му зададе само още един въпрос, преди да повика прокурора. Ами Хонконг? Лам явно не разбра какво го пита. Хонконг ли? Кой от вас имаше връзки там? Младежът озадачено поклати глава. На Бош му се стори, че не се преструва. Не знам за какво говорите. Моето семейство е от Нью-Йорк, не от Хонконг. Нямам познати там, нито пък Робърт и Мия, доколкото знам. Изобщо не е ставало дума за Хонконг. Бош се замисли. Беше негов ред да се озадачи. Тук нещо не се връзваше. Искаш да кажеш, че доколкото ти е известно, нито Робърт, нито Мия са се обаждали на някой там във връзка с случая или с някой от разследващите го детективи, така ли? Не. И се съмнявам, че познават някого в Хонконг. Ами в Монтерей парк.
и трядата, на която е плащал господин Ли. Робърт знаеше кога идва Чан за парите. Точно така го замисли. Аз чаках и когато видях Чан да напуска магазина, влязох вътре. Робърт ми каза да извадя диска от записващото устройство, обаче да оставя другите дискове. Знаеше, че Чан е на един от тях и че полицията ще го приеме като улика. Ловка манипулация от страна на Робърт, помисли си Бош. И той се беше вързал, точно по плана. Какво казахте на Чан, когато е дошъл в магазина оная вечер? И това беше част от плана. Робърт знаеше, че онзи ще дойде при него. Той се извърна от детектива и сведе очи. Изглеждаше засрамен. Е, какво му казахте? Повтори Хари. Робърт му каза, че полицията ни е показала неговата снимка и са ни съобщили, че той е извършил убийството. Каза му, че полицията го издирва и ще го арестува. Мислехме, че това ще го накара да избяга. Че ще напусне града, все едно наистина е убиецът. Ако се върнеше в Китай и изчезнеше, ние щяхме да сме чисти. Бош впери поглед в Лам, докато смисълът и последиците от тази информация бавно нахлуваха в тъмната кръв в сърцето му. Бяха го манипулирали на всяка крачка от пътя. Кой ми се обади? Попита той. Кой ми се обади и ми каза да се откажа от следствието? Младежът бавно кимна. Аз бях. Робърт ми написа сценария и аз се обадих от един уличен телефон в центъра. Съжалявам, детектив Бош. Не исках да ви плаша, обаче трябваше да се подчиня на Робърт. Хари също кимна. И той съжаляваше, ала по други причини. 46. Един час по-късно Бош и Кук излязоха от стаята за разпит и с пълни самопризнания и съгласие за съдействие от Юджин Лам. Прокурорът каза, че незабавно ще повдигне обвинение срещу младия убиец, както и срещу Робърт и Миели. Доказателствата били предостатъчни, за да арестуват сестрата и брата. Бош, Чу, Гандъл и още четирима детективи се събраха в заседателната зала, за да обсъдят извършването на арестите. Ферас още наблюдаваше Робърт Ли, но лейтенантът им съобщи, че е пратил детектив в дома на Ли Фуилшър. Семейната кола липсвала и в жилището явно нямало никого. Ще чакаме ли Мия да се появи или още сега ще арестуваме Робърт, преди да е започнал да се чуди къде е Лам? Попита Гандъл. Предлагам да действаме веднага, каза Хари. Той и без това вече сигурно се пита къде е управителят. Ако заподозре нещо, може да избяга. Лейтенантът обходи другите присъстващи с поглед за евентуални възражения. Никой не се обади. Добре, тогава да скачаме в колите. Ще задържим Робърт в магазина и ще започнем да търсим Мия. Искам до довечера всички да са в ареста. Хари, свържи се с партньора си и потвърди местонахождението на Робърт. Кажи на Ферас, че идваме. Аз ще пътувам с тебе и Чу. Гандъл рядко напускаше службата. Но този случай не беше обикновен. Лейтенантът очевидно искаше да присъства, когато го приключат с успешен арест. Всички наставаха и започнаха да се изнизват от заседателната зала. Бош и Гандъл останаха. Хари извади GSM-а си и натисна клавиша за бързо набиране на Ферас. При последния им разговор Игнасио наблюдаваше Fortune Fine Foods и Ликър от паркираната си оттатък улицата кола. Знаеш ли какво не разбирам, Хари? Попита лейтенантът. Не, какво? Кой е отвлякал дъщеря ти? Лам твърди, че не знае нищо за това. И в момента няма причини да лъже. Още ли смяташ, че са били хората на Чан, макар вече да знаем, че той не е извършил убийството? Преди Бож да успее да каже нещо, партньорът му отговори. Ферас. Аз съм. Къде е ли? Той вдигна показалец към Гандъл, давайки му знак да почака. В магазина е. Нали знаеш, че трябва да си поговорим, Хари? По напрежението в гласа му Бош разбра, че Игнасио няма предвид да разговарят за Робърт Ли. Хари реши, че докато партньорът му цяла сутрин е седял в колата си пред Fortune Fine Foods и Ликър, нещо го е гризяло. По-късно ще си поговорим. Сега трябва да действаме. Пречупихме Лам. Призна си. За Робърт и сестра му. Участвала е във всичко. И тя ли е в магазина? Поне аз не съм я виждал. Дойде да докара майката, обаче после замина. Кога? Преди около час. На Гандалявно му омръзна да чака, пък и трябваше да се приготви за ареста. Той се насочи към кабинета си и Бош си помисли, че за сега не му се налага да отговори на въпроса на лейтенанта. Трябваше обаче да се разбере с Ферас. Добре, стой където си. И веднага ми съобщи, ако нещо се промени.
Знаеш ли какво, Хари? Какво, Игнасио? Нетърпеливо попита той. Ти не ми даде никакъв шанс, бе, човек. В гласа му се долавяха хленчещи нотки, които изкараха Бош от равновесие. Какъв шанс? За какво говориш? Говоря за това, че си поискал от лейтенанта да ти определи нов партньор. Трябваше да ми дадеш още един шанс. Знаеш ли, че иска да ме премести в автомобилни кражби? Каза, че на мен не можело да се разчита, затова трябвало да се преместя. Виж, Игнасио, минаха 2 години, нали така? Цели 2 години ти давах шансове. Но сега не е моментът да го обсъждаме. Ще поговорим по-късно, става ли? А междувременно стой където си. Идваме. Не, ти стой където си, Хари. Бошо, не мя за миг. Това пък какво значи? Значи, че аз ще се оправя с Ли. Игнасио, чуй ме. Ти си сам. Няма да влизаш в оня магазин, докато не пристигне групата. Разбираш ли? Щом искаш да мотуриш белезниците, хубаво, направи го. Обаче почакай да пристигнем там. Нямам нужда от други. И ти не ми трябваш, Хари. Ферас прекъсна. Бош натисна клавиша за повторно набиране и се насочи към кабинета на лейтенанта. Игнасио не отговори и се включи гласова поща. Когато Хари влезе при Гандъл, лейтенантът закопчаваше върху ризата си бронежилетка. Трябва да побързаме, каза му Бош, Ферас стана неуправляем. 47. След като се прибра от погребението, Бош си свали вратовръзката и си взе бира от хладилника. Излезе на верандата, седна на шезлонга и затвори очи. Помисли си дали да не пусне музика, може би малко Арт Пепър, за да го изкара от меланхолията. Но установи, че не може да помръдне. Просто седеше с затворени очи и се мъчеше да забрави колкото може повече за последните 2 седмици. Знаеше, че е невъзможно, ала си струваше да опита. Бирата също щеше да му помогне, макар и само временно. Тя беше последната в хладилника и Хари се бе заклел, че ще бъде последната и за него. Сега трябваше да се грижи за дъщеря си и искаше да й даде най-доброто от себе си. Сякаш повикал я със силата на мисълта си, той чу плъзгащата се врата да се отваря. Здрасти, мат. Тате. Макар да беше произнесла само една дума, гласът й звучеше различно, някак измъчено. Той отвори очи и примижа под следобедното слънце. Мадалин вече си бе преоблякла роклята и сега носеше дънки и риза от раницата, приготвена от майка й. Бош беше забелязал, че дъщеря му предпочита малкото дрехи, събрани от Елинор в Хонконг, пред всички неща, които бяха купували заедно. Какво има? Исках да поговоря с теб. Добре. Много съжалявам за твоя партньор. Яс. Той направи голяма грешка и си плати за нея. Но не знам, просто ми се струва, че наказанието не съответства на престъплението, нали разбираш? Мислите му за миг се върнаха към ужасяващата сцена в кабинета на управителя в Fortune Fine Foods и Liquor. Ферас получи на пода с 4 огнестрелни рани в гърба. Робърт Ли, свит въгъла, треперещ и хленчещ, вторачен в трупа на сестра си до вратата. След като убила Ферас, тя насочила пистолета към себе си. Госпожа Ли, майката на това семейство от убийци и жертви, стоически стоеше на прага при появата на Бош. Игнасио не видя ли идването на Мия. Тя оставила майка си в магазина и си заминала. Но нещо я накарало да се върне, с кришум да мине по уличката и да паркира отзад. По-късно някои в отдела предполагаха, че е забелязала Ферас и е разбрала, че полицията е последите им. Качила се на колата, отишла в дома им, взела пистолета, който убитият и баща държал под щанда в магазина си, и после пак се върнала в долината. Не беше ясно и завинаги щеше да си остане загадка какви са били намеренията й. Може да е търсила Лам или майка си. Или просто да е чакала полицията. Тъй или иначе, тя се върнала в магазина и влязла през служебния вход приблизително по същото време, по което Ферас влязъл през предната врата, за да арестува сам Робърт. Тя го видяла да отива в кабинета на брат и го последвала. Бош се чудеше какви са били последните мисли на Игнасио, докато куршумите са пронизвали тялото му. Питаше се дали младият му партньор се е смаял, че мълнията може да удари повторно и втория път да довърши работата. Хари се откъсна от мислите си и се върна в настоящето. Той се понадигна и погледна дъщеря си. Видя бремето в очите и разбра какво предстои. Тате! Какво има, миличка? Аз направих голяма грешка. Само че друг плати за нея. Какво искаш да кажеш, скъпа?
Когато разговарях с доктор Хинохос, тя ми обясни, че трябва да се освободя от този товар. Трябва да кажа какво ме измъчва. Сълзите й потекоха. Бош се завъртя странично на шезлонга, хвана дъщеря си за ръка и я насочи към стола до неговия. После я прегърна през раменете. Можеш да ми кажеш всичко, Мадалин. Тя затвори очи и ги скри с длани. Заради мен са убили мама. Заради мен са я убили, а трябваше да убият мен. Чакай малко, чакай малко. Ти не отговаряш за... Не, ти чакай, доизслушай ме. Да, виновна съм. Аз съм виновна, тате, и трябва да отида в затвора. Бош я стисна в силната си прегръдка и я целуна по косата. Чуй ме, Мац. Никъде няма да ходиш. Ще останеш тук при мене. Знам какво се е случило, но това не те прави отговорна за поведението на други хора. Не искам да си мислиш така. Момичето се откъсна от него и го погледна. Знаеш. Знаеш какво съм направила. Струва ми се, че си се доверила не на когото трябва. А за останалото, за останалото е виновен той. Мади поклати глава. Не, не. Идеята беше моя. Знаех, че ще дойдеш, и си мислех, че може да я накараш да ме пусне да дойда тук с теб. Знам. Откъде знаеш? Бош свира мене. Няма значение. Важното е, че ти не може да си знаела какво ще направи Куик, че ще използва твоя план за свои цели. Дъщеря му сведе глава. Все едно. Заради мен са убили майка ми. Не, Мадалин. Ако някой е виновен, това съм аз. Убийството и няма нищо общо с тебе. Беше опит за грабеж и се случи, защото проявих глупост, защото показах парите си на неподходящо място. Разбираш ли? Аз съм виновен, не ти. Аз допуснах грешката. Нищо не можеше да я успокои и утеши. Тя силно поклати глава и сълзите й опръскаха лицето на Бош. Ти изобщо нямаше да си там, тате, ако не ти бяхме пратили онзи видеоклип. Аз го направих. Знаех какво ще се случи. Знаех, че ще се качиш на първия самолет. Щях да избягам още преди да си кацнал. Ти щеше да си там и всичко щеше да се оправи, но щеше да кажеш на мама, че там е опасно за мен. И щеше да ме доведеш тук. Бош просто кимна. Преди няколко дни беше нахвърлял почти същия сценарий, разбирайки, че Почин Чан няма нищо общо с убийството на Джон Ли. Но сега мама е мъртва. И те са мъртви. Всички са мъртви и вината е само моя. Бош я хвана за раменете и я обърна към себе си. Разказа ли всичко това на доктор Хинохос? Не. Добре. Исках първо да го разкажа на теб. Сега трябва да ме заведеш в затвора. Бош пак я прегърна и притисна главата й към гърдите си. Не, миличка, оставаш тук при мене. Той нежно започна да я гали по косата и спокойно заговори. Всички допускаме грешки. Всеки един от нас. Понякога, както се случи с моя партньор, не можеш да поправиш грешката. Не получаваш такава възможност. Но друг път имаш този шанс. Сега можем да поправим своите грешки. И двамата с тебе. Сълзите й попресъхнаха. Чуя да подсмърча. И си помисли, че тъкмо за това е дошла при него. За да й покаже изход. Можем да направим нещо добро и да изкупим вината си. Да поправим всичко. Как? Тихо попита Мади. Ще ти покажа как. Ще ти покажа и ще видиш, че можем да изкупим вината си. Бош кимна и силно прегърна дъщеря си. Искаше му се завинаги да останат така.